Switchero dolu, горе това, после новеската е толкова. Кой къде е това? Едното бутаме в раницата. Аз се зарима, че го бех взела на хода, ама не мога да правя нищо. Има цип? Да. Това са кърпички, мам. Ага. А това 40? Там виж какво е? Много е. Това на тези потрока. Те си не правят? Не, трябва да съм въртата. Долу. Айде, стига се ми. На след така. Ти не мога да покачаваш. А, тате, се хареса ли? За коза рокля. Какво си ги добре? Ето. Това е такова да ти дам. Не, това ми е. Не. Ще измъзна не. Да, това е такова само за ръцете. Не знам как ще стои на роклята, това мисля, че е добре. Искаш ли шницел? По-скоро от пицата да разберем. Това може да изгледам, какво прави по силно върна. Да хапвам ли от нея? Не ти става? Да, какво ми е на тези нещо. Как да го топлам? Слагаш. И не ти си при голямото по-то. А тя тая не е за... Не е ли голяма жилия? Да, не знам. Да.
там. И мачахат на люто. А от това духове? И аз и тук черен пипер хат на. Тези салатка да направим. Не се затормозя. Друго да си взимам? Може ли? Ти искаш и мама? Не. Ще ги ядеш ли ти? Ще ядеш ли крилца? Да. А тате може ли да яде? Ага. Значи си взима още. Не може ли три тук, аз запалиха ми устата, кой няма да ги даде. Това пък, а? Снима се, да. А това пък е с черен пипер. Ще ти пипи. Не боле. Не искаш? Дали си напрошла, не мога. Ванча, нали лютеница викаш, че имаш? Да. Ще си сложим тук ученика. Има с вилицата ще си сложим. Дай на мама от бурги да си взем. Какво ще го хвърлим? Аз ще му го пьем. Тя е домашна. Много хубаво. Траки. Да не ти цапна. Ама при нас няма това. Заради патладжана сигурно е толкова вкусът. Ще го внимава. Това свърши. Хайде спирай. Телефон. Телефон.